Тоест, life cycle на предприемаческия проект. Значи, ако това е времето те, а тук расте стойността на компанията, то има първи период, където ти бутстрапваш. Някакъв след... Не казвам, че така трябва всеки да следва, но да го кажем по книга, така би изглеждал. По книга, така би изглеждал. Значи първия период ти бутстрапваш, т.е. със собствени усилия ти правиш прототип, тестваш, реализираш някакви приходи, доказваш, че това, което си тръгнал да го правиш, реално има хляб в него, хляб, който е доказано, че има клиенти, които са готови да ти платят. Със собствените си пари. Със собствените си пари. И това е... Да, това е етап едно. Етап две е бизнес ангел. Тоест, намираш някой, който примерно инвестира, измислям си 100 до 200 хиляди нещо от сорта, нали? И Коля го каза, няколко стотин хиляди е, нали, като някаква горна граница. Но бизнес ангела, той ти е почти, казвам, почти soulmate. Той ти помага, нали, има смарт елемента. И той е сродна душа. Сродна душа, да, той е в тази фаза. Когато бизнесът се разрасне доста, тогава можеш да бъдеш атрактивен за висито. Професионален инвеститор. Да, професионалният инвеститор, който иска да види огромен потенциал, той иска да види големи пари, той иска да види големи неща. И чак тогава можеш да говориш за този трети етап, който е висито. Нали, тогава ти не само приходи, но тези приходи трябва да са доста. Нали, колкото повече, толкова повече. Така, и не само приходи, но и печалба. Тъй като е рисков капитал, ако имате голям риск, че искате по-голяма печалба. Да. Как би трябвало да бъде, т.е. как е примерно в щатите, виситата е нормално да вземат примерно между 10 до 40%. Защото висито не е последната фаза в развитието на компанията и нейното финансиране. Така, ако висито вземе 70%, когато висито подаде на някой, нали, трябва примерно да се допълнително да се вкарат още пари, то тогава предприемача още повече ще се размие.